Здравейте, добър вечер на всички. Много се вълнувам, че тази вечер така темата на нашата среща е много вълнуваща за мен, но знам, че толкова вълнуваща е и за вас, защото има нещо, заради което ние сме казали да на нашите спонсори, когато са ни поканили в Oriflame, и това са продуктите на Oriflame. Всички ние ги обичаме, всички ние ги ползваме, и ако мога да обобщя с няколко думи Oriflame, това е висококачествени продукти на достъпни цени. И точно това е целта на срещата ни тази вечер, да се задълбочим малко повече, да разберем какви са тези продукти, защо тази компания е на пазара от 56 години. Oriflame е създадена от двамата братя Афьохник в Стокхолм, в Швеция, в техния гараж в дома им. И от самото начало компанията използва бизнес модела за директни продажби и в последствие комбинират с мултилевел маркетинг, и така вече от 56 години е на пазара, на пазарите на над 60 страни в целия свят. Никъде няма да видите реклами на Oriflame, нито по вестниците, нито по списанията. И това е така, защото тук рекламата е на принципа от уста на уста, тъй като това е силната концепция, и затова мениджмънтът е решил по този начин да се разпространяват продуктите. Те са създадени с грижа към природата, но се опират на силата на науката. Като годишно се правят страшно много тестове за безопасност и за ефективност на продуктите. Много се гордея с факта, че повече от 100 учени работят в развойната база на Oriflame, и все повече и повече се обръща внимание на това да се ползват натурални екстракти, да се ползват натурални ексфолианти, да няма ГМО в продуктите. Лично на мене много ми харесва факта, че в продуктите на Oriflame няма двоен стандарт. Тоест, това, което ползва шведката, това ползва и българката, и рускинята, и туркинята, нали? И това е така, защото компанията работи посредством европейските стандарти, които са известни като едни от най-стриктните в света. В екипа от учени, които разработват продуктите, има и двама токсиколози, които следят за това продуктите да са безопасни, да не вредят на човешкия организъм, както и пък да са изцяло природосъобразни. Because we're from Sweden, nature holds a special place in our hearts. It's part of who we are and how we live. It's where we go to re-energize and reconnect. Nature inspires us to create the beauty products we love. But nature is precious, so we need to protect it. We want future generations to enjoy it as much as we do before it's too late. That's why we're doing everything we can to rethink and redo how we make our products. We use 100% green, renewable electricity and protect and plant millions of trees each year. 100% of our paper and cardboard packaging is sustainably sourced. And we're creating more water-friendly, biodegradable beauty products. We've come a long way. Our own manufacturing is already climate neutral. We're not done yet. We're determined to make an even greater difference and become fully sustainable. Let's be part of the solution for a better, more beautiful tomorrow.
Така, сега ще поговорим малко за отделните категории продукти. Започваме първо с продуктите, които са грижа за кожата. Ние си мислим, че това, което е нашата кожа, всичко е генетично, но се оказва, че гените имат само ето този фактор, 20%. 80% зависи от околната среда и от начина на живот. Как да подобрим състоянието на кожата? Ами това зависи от нашите ежедневни ритуали. Ние в Oriflame обичаме да говорим за четириетапната грижа за кожата и аз знам, че всички, които са в тази среща, си правят четириетапна грижа за кожата. Че от 4 стъпки се състои грижата за кожата и ако правите това, клинично доказано, вашата кожа ще изглежда поне 7 пъти по-добре. Много обичам, когато обявя моята възраст, реакцията на човека от среща, защото никой не ми вярва, но то е защото се научих тук в Oriflame да се грижа за кожата си по правилния начин и се старая това да го споделям с хората около себе си, да им помогна и на тях това нещо да им стане рутина. Има няколко серии грижа за кожата в Oriflame. Най-високо ефективната това са продуктовите серии на NovAge, които вече се наричат NovAge+. Сериите по-настоящем имат малко по-различна визия, но като цяло ето ги предимствата на тази продуктова категория. Отново имаме грижа за кожата в 4 стъпки. Имаме екстракти от растителни стволови клетки, клинично доказани резултати. Дори до 2 седмици имаме вече доказани резултати. Ефектът е видим. Но за да се случи това, ние трябва да спазваме всички тези стъпки, за които преди малко вие видяхте на слайда. Кои са другите серии продукти за кожата? Това са Optimals, които са разработени по посока на забързания ежедневен градски начин на живот. Това е така наречената бюджетна серия Optimals. Следващата серия са продуктите Want. Това е хибридна серия, което означава обединява грим и грижа за кожата. Това са изцяло веган формули и серията е подходяща за всякакъв тип кожа, за всички възрасти и включително и за чувствителна кожа. Love Nature е серия, която съдържа органични екстракти и ексфолианти с естествен произход. И серията Pure Skin, това е младежка серия, която действа по посока пъпки, черни точки, разширени пори. Тази серия е изключително ефикасна по отношение на проблемите на младежката кожа, така че е важно да се споделя. Малко съвети за грижа за кожата, да използваме допълнителен слънцезащитен фактор, да използваме Uready Skin Pro, благодарение на които имаме 5 пъти по-добре почистена кожа. Също така, ако пропуснем един или няколко дни да се погрижим за нашата кожа, ние можем да я поглезим с продуктите NovAge Proceuticals, които са създадени по посока на интензивна хидратация, интензивно почистване. Ето ги, не знам дали сте ги ползвали. Аз съм голям фен на капсулите, ами на ампулите за мигновено действие, които това е един ритуал за дълбока хидратация, който продължава 7 дни. Тоест, сутрин и вечер ползваме по една ампулка, топса, точно така. Севи също е голям фен на тези продукти Proceuticals. Знам, че Аби също, Мюзи. Изобщо, колкото повече пробвате различни продукти, толкова повече ще се уверите в техните ползи. И разбира се, че когато ние се грижим за кожата,
Тя е в много по-добро състояние и гримът стои по-красиво и по-естествено. Няколко думи за уелнес продуктите. Така. Между другото, когато се включих в Oriflame, аз не знаех, че има и уелнес продукти. Бях безкрайно изненадана, но добре, че има, защото те решават много сериозни проблеми на съвременния човек. Какво предлага, какво има в продуктовото портфолио на уелнес категорията? Имаме здравословни алтернативи на храненето, шейкове, супи, протеинов микс. Имаме хранителни добавки и хранителни добавки за деца. Между другото, по-настоящем е променена визията на уелнес продуктите и тъй като това е една тема, която е безкрайна, точно поради тази причина доцент Стела Статкова прави тези обучения. Те са на компанията и са много интересни. Съветвам ви да влизате, когато имате възможност, защото на доцент Статкова и задават много въпроси и така дава много яснота по отношение на приема и ползите на тези продукти. Много съм горда с това, че начело на екипа от учени, който е създал продуктите на уелнес категорията, стои професор Стиг Стейн. Това е един от най-добрите кардиохирурзи в Швеция и той е носител на Нобелова награда 2 пъти. Той е разработил шейка естествен баланс, както и формулата на протеиновия микс. Продуктите са вдъхновени от скандинавската диета. И ако искате да научите малко повече, бихме могли в някоя от нашите следващи срещи да направим и споделяне, за да може, тъй като в екипа има много хора, които от години ползват продуктите, да споделят малко повече за ползите. Напишете после в коментари вашите желания. Това е последният продукт, който така компанията пусна на пазара, заместващ храненето шейк. Шейкът е супер, добре Севи, благодаря ти. Това е изключително вкусен шейк, който може да бъде така здравословна алтернатива на вашата закуска, обяд или вечеря. Изцяло натурален продукт, без ГМО, без вкусители, без консерванти. С много голямо удоволствие ви представям най-продаваният Oriflame продукт в световен мащаб. Това е комбинирания комплект за мъже и за жени. Бях безкрайно изненадана да науча, че не спирала, не червило, не парфюм, а комбинираният комплект е топ най-продавания продукт в световен мащаб, но предвид
всички болести, които нападат човек и пандемията и какво ли още не, тия модерни заболявания, които напоследък мъчат хората през последните години. Съвсем нормално е те да търсят алтернативи за това да добавят нутриенти в своето меню всеки ден. Аз самата ги пия вече повече от 4 години, както и моя съпруг, който е лекар. И между другото, в семейството ни има 3 лекари и всички пият комбиниран комплект. Но пак казвам, че за да се уверим в ползите на продуктите, ние самите трябва да ги ползваме, да ги приемаме. Тук има малко уелнес съвети, храненето е важно, приемът на плодове и зеленчуци. Важно е да се наспиваме, важно е дишането, пълноценният сън, без екрани вечерно време, по-малко телефони преди спане, физическа активност. Всичко е важно, хора. Абсолютно всичко е важно. Няколко думи за цветната козметика. Има ли тук фенове на цветната козметика на Oriflame? Тя също си има своите категории. На първо място това е Giordani Gold. Това е луксозната серия грим. Първокласен грим с внимателно подбрани съставки. Серията Dawan пък е серията, която предлага грим продукти за забързаното ежедневие. С няколко продукта да си направим хубав професионален грим. И това е възможно благодарение на нашите продукти, сред които има такива иновативни продукти, че просто понякога се чудя каква е тази фантазия и каква е тази креативност, които нас, нали, супер много ни улесняват, като хайлайтери, като спрей за запазване на грима и какво ли още не. И On Color, това пък е младежката серия за грим. Какви са предимствата на нашата цветна козметика? Че има минерални пигменти във всички продукти, че червилата съдържат естествени восъци, спиралите са офталмологично тествани, фондютените също пък са дерматологично тествани. Изобщо все ползи за нас, потребителите на продуктите. Спиралата Wonderlash знам, че това е най-продаваната спирала в световен мащаб. Перлите пък много бързо свършват. Винаги в края на каталога вече са изчерпани. Няколко думи да кажем за ароматите. Така, какви са предимствата на нашите аромати? Че съдържат алкохол с естествен произход, че са на достъпна цена. Какво ще кажете за цените на нашите аромати? Харесват ли ви? Или смятате, че са скъпи? Добре, приемам мълчанието за съгласие. Кои са бестселърите? Ето ги. Giordani Gold, парфюма Giordani Gold есенца, номер 1, най-разпознаваният парфюм, много фенове има, уникални саби, абсолютно съм съгласна с тебе.
Амбър еликсир също. Парфюмна вода с изключително високо качество и страшно много фенове. Не знам дали има парфюм, който да се продава по толкова много бройки, особено в екипа на директор Мюзеян Хасан. Там има страшно много фенове на тази парфюмна вода. Парфюмната вода Love Potion Secret, нея пък докато я споделя на стори и веднага имам поне 2 поръчки. Веднага. В АГ болница имам много клиентки, които са фенове на тази парфюмна вода. Продуктите грижа за коса и тяло също са много обичана серия. И това е така, защото са лесни за ползване и лесни за препоръчване. Също така тези продукти са много подходящи за подарък. И аз днес взех една поръчка. Кашона ми беше пълен с продукти, повечето от които грижа за коса и тяло, комплекти. Много съм горда с серията Baby O, бебешката серия. Серията Есенси Код, тук сега ще видите кои са бестселърите, но преди това предимствата, че имаме органични екстракти, че всички продукти за коса са без силикон. Продуктите Botanicals пък съдържат 95% естествени съставки. Представите ли си това? А продуктите Love Nature са биоразградими, т.е. те не вредят на околната среда. Ето ги бестселърите. Есенсико е серия, която съдържа натурални, есенциални масла. Милки Хъни пък е серия, която има страшно много фенове, продуктите за крака също. Изобщо имаме с какво да се гордеем. Тук малко съвети също така. Добре, вие правите ли си спа процедура у дома? Харесвате ли серията Swedish Spa? Там пък има страхотни продукти за спа у дома. Така че опитайте ги, ако не сте ги опитвали. И на последно място, но не по значение, това са аксесуарите на Oriflame. Аксесуарите на Oriflame вече се предлагат в отделен каталог и това е каталогът на Орхен. Норхен означава северно сияние и бижутата Норхен са вдъхновени от шведската природа. Те са много с внимателно подбрани камъни, стъклени кристали, перли, много нежни, много изящни. Също имаме и Oriflame Exclusive. Това е лимитирана колекция, която предлага разработена и създадена единствено и само за Oriflame партньори и клиенти. Тук имаме портмонета, чанти, ранички, които са ето с това лого. Oriflame Exclusive. И на финала искам да ви кажа, че хубаво е да споделяме впечатление и опит. Хубаво е да препоръчваме продуктите, които харесваме, защото когато ние споделяме искрено защо ползваме тези продукти, какво сме усетили като полза за нас, за нашите близки, тогава вече нашите близки ни се доверяват и започват постепенно да препоръчват. Но за тази цел, преди да изградим такива отношения с нашите клиенти, с нашите познати, е добре да препоръчваме продуктите, като ги показваме, като покажем парфюма, впръснем или пък намажем с крем. Нали? Съвсем различно е, когато хората видят продукта. Тогава вече съвсем различно е отношението и усещането. Ами това беше всичко от мен за тази вечер. Ще ви очаквам и идния понеделник и това като дата, мисля, че е 4 декември, когато темата на срещата ни ще бъде как да работим с каталога на Oriflame.
Ще ви бъда много благодарна, ако споделите с по едно изречение с какво тази среща беше полезна за вас. Благодарим ти, Фани, за прекрасната презентация. Наистина, нали, аз също знам нали, неща за продуктите, но сега нали, все едно чувам някои неща за първи път. Така е, Аджи. Да, и много полезна презентация, още за всички, защото нали, ние трябва да познаваме продуктите на Oriflame. Няма как. Така е. Освен това, постоянно пускат нови продукти на пазара и ние понякога се затрудняваме да сме в час с всичко. Да, защото наистина са много продуктите, но това е наистина полезна презентация. Даже нали, да може да се поканим и клиенти. Да, със сигурност. Да присъстват на такова нали, продуктова презентация. Така че можем да си поканим и клиенти. Супер. Благодарим. Следващия път така ще направим с клиенти. Много ти благодаря, че се включи. Някой друг иска ли да вземе отношение? И аз искам. Давай. Първо ти благодаря, Фани, за прекрасната презентация. Наистина беше много полезна. Както каза Яби, някои неща наистина се забравят. И както и ти каза, за мен, нали, аз много харесвам, че нямаме двоен стандарт, защото ние тук в България постоянно сме двойно качество. Пък това тук го няма. Това наистина много ме впечатли още в самото начало. Така че, но наистина ние първо трябва да ги ползваме, че после да ги препоръчваме. Няма как иначе. Да, няма да ни се доверят хората. То просто и ние, просто излъчването, кожата, ние като ги ползваме, няма нужда и даже и да говорим. Те хората виждат. И като хаем хубаво. И остават без думи. Да, няма как. Така е. И нещо много важно пропуснах да кажа, че продуктите не се тестват върху животни. Това беше много важно, защото има много прочути компании, които тестват своите продукти върху животни, докато в Oriflame това никога не е било и никога няма да бъде. И мисля, че това също е повод за гордост. Добре. Някой друг иска ли да вземе отношение? Добре. Окей. Ще се видим идния понеделник. До тогава не забравяйте да се включите и в сряда, когато ще бъде представянето на каталог 18 в Zoom. От 19 часа в групите ще качим линкове, така че ще очакваме пак много горещи оферти. Много ви благодаря, че отделихте време за тази среща. Направих запис и след това ще ви кача и записа. Благодарим ти. Хубава вечер на всички. Окей. Хубава вечер.